Здравейте, аз съм Томи и съм учител по китара в Rock School. Днеска ще се занимавам с едно парче на Чарли Бърд, което се казва Blues for Felix. Ще направим кратък анализ на темата от това парче, след което ще изследим акордова импровизация върху него. Относно парчето, то е, като всеки блуз, развива върху стандартна блуз форма. Парчето е в сол и акордите основно са сол, до и ре. Но за разлика от повечето блузове, този е малко по-джазиран и акордите в него са малко по-различни от нормалните акордови положения. Което означава, че в случая първият акорд, с който започва парчето, е до 6-9. И в основно положение започва от тук. Сега ще ви го изсвиря за кратко, за кратко темата и след това ще обясним какво случва в нея. Парчето започва, както казах, с акорда сол 6-9. Но в случая започва в обръщение, тук в девета позиция. В началото се използва само обръщение на въпросния акорд. Сол 6-9, след което парчето преминава в до 7-9. Това е основното положение на акорда, но в случая отново се намираме в 8-ма позиция и обръщаем на този акорд. Най-накрая фразата завързва с разрешаване от ре 7 към сол. След това темата продължава с ре 9. Ми бемол 7-9 към ре 9 завършва в сол. В случая с характерен преход към повторение отново на темата. Ако искате, сега може да го чуете цялото парче с бекинг трак и импровизация акордова след това.